българските села са запазена територия на спокойствието. Забързаното време на 21 век сякаш няма власт над тях. Закътани сред склоновете на величествени планини или разпръснати из плодородни поля, селцата по тези земи са като пастроцветни накити върху свещената земя, на която са издигнати. В селата си българите пазят традиции от хилядолетия, носталгия от миналото и може би ключа към бъдещето на един народ с разнолика история, пленителен дух и незабравим фолклор.